Белухов, баща ми Лазар Белухов беше цял живот беше летец изтребител, първи клас. Той почина през 2002 година. Поручик Христо Костакев от Стара Загора е служил в изтребителния полк във Враждебна. Когато почват американските бомбардировки, при една от тях на 30 май 1944 година той е бил болен от гнойна ангина в лечебницата на летището. Бил е сам, всички са били по задачи, целият полк. И когато се дига тревогата, че наближават 500 бомбардировача Б-24 и 300 изтребителя, това е била огромна армада, той въпреки, че е бил болен, самолета му е на ремонт, се качва на самолета на командира, който е бил единствен там, излита на 8000 метра, пресреща извън София, пресреща цялата тази армада, отдолу ги изненадва, насочва се към една от крепостите Б-24, защото знае, че в корема на самолетите отдолу са разположени бомбите. И с един откос от оръдията взривява самолета, се взривява, а понеже летат много близо, се взривява и втори самолет, втора крепост Б-24, което е влезло в рекордите на Гинес, е записано. На него по този случай са му присвоени 6 победи и му е даден орден за храброст. Бил е много смел човек това да излезе сам срещу 800 самолета, които панически хвърлят бомбите в нивите, обръщат се и е спасил много хора тогава, специално на този ден. Това изисква голям героизъм. Всичките, които са служили в този полк изтребителен, са били такива герои. И когато идва, много смел човек е бил, и когато идва обаче 9 септември 1944 година, поради това, че е служил в царската армия, той бива освободен, макар че нито е воювал срещу руснаци, нито е воювал срещу който и да е друг, само е защитавал небето на България. В негова чест е кръстен площадът на Старозагорските минерални бани преди няколко години, е кръстен на неговото име. За съжаление, той остава в забвение, когато и всичките тези неща, те ги има в интернет, могат да се видят, но слава на героите, които са защитавали София от тези бомбардировки, от които загиват само мирни жители. Браво!